Над 10% от кокошките у нас са засегнати от така наречения птичи грип само за месец. Това се равнява на над 1 милион пернати в различни стопанства в страната. Съобщи в предаването коментарът по РМТВ заместник-председателят на Българския ветеринарен съюз доктор Мирослав Първанов. По думите му, за разлика от предишни години, този път вирусът мутира и може да бъде опасен и за хората. Цялото интервю може да гледате в предаването коментарът тази вечер от 20 часа. Заразата е опасна и за хора. По какъв начин? Поради същата причина, която казах в началото за вируса, което е характерно. Той е изключително способен да мутира. Той е подобен на вируса на COVID, нали, който причинява. Те не са идентични. Он е корона, той е съвсем друг, но по принцип за него това е характерно. И способността му да стане зоонозен, т.е. да стане общ между животните и човека, е съвсем реална. В момента не е така, но този щам H5N1, който в момента е, нали, в България и причинява щетите, много малко му трябва, за да стане опасен и за хората. Аз не искам да плаша никой. Разбира се, той ще стане опасен като всеки респираторен вирус, колкото е опасен и свинския, както наричаха, и не знам още какви други, защото, нали, е общ с, да кажем, с други животни и хората. Така би могъл да стане този опасен. Лошото за него е, че е много заразен. Това е много, много лошо, защото се... за кратко време ще порази много, много... Как се пренася самия? Той може би по всички много... възможни начини. Разбира се, като всеки респираторен вирус, най-често по респираторен път, чрез дишване, но може да се пренесе и чрез хранителни продукти, които не са термично обработени.